Ултиматуми и глоби за опожарените и бутнати тютюневи складове в Пловдив. Подробностите по темата след секунди. Здравейте, вие гледате онлайн емисията на Трафик ТВ на 26 август. Аз съм Антон Биров. Прокуратурата в Пловдив с ултиматум към общината и Министерството на културата изгорелите тютюневи складове в града да бъдат укрепени незабавно. Целта е да се предотврати разрушаването на сградите и да се премахне опасността от инциденти. Същевременно нови санкции са наложени на собствениците на друг тютюнев склад в града, този на улица Одрин 8, който бе съборен неправомерно през март тази година. Огледите на опожарените тютюневи складове на улица Иван Вазов в Пловдив приключиха. От прокуратурата вече са настояли общината и Министерството на културата незабавно да осигурят аварийно временно укрепване на изгорелите сгради. Съобразно законите трябва да дадат своите указания първоначално на собствениците незабавно, като им дадат и кратък срок, в който те да предприемат действия по укрепване. В случай, че този срок изтече и такива действия не бъдат предприети, задължение на общината е да извърши укрепването и обезопасяването на сградите за сметка на съответния техен собственик или ползвател. Ситуацията около пожарените тютюневи складове събуди Министерството на културата по въпроса с другия склад, този на улица Одрин 8, който бе незаконно съборен в началото на март, а инвеститорите ще бъдат глобени, защото не са представили проект за възстановяване на сградата. В същото време от община Пловдив не са свършили ангажимента си за аварийното укрепване на тютюневия склад, а хората смятат, че останките от склада са опасни. И може да пострада човек, ако минава от тук, може да падне част от цяла стена, може да се срути. Аз изобщо не минавам от там. Вижте какво е. Това всеки момент, не дай си Боже, нещо по-силно, като вятър, като ураган, като земетръс. Всичко, каквото е около него, ще пострада. Риск много голям, що е затворено. Нали затова ограда сложиха, защото има риск. От фирмата собственик на сградата отказаха коментар, а компанията, спечелила обществената поръчка за укрепване, твърди, че е със вързани ръце заради липсващо геодезично заснемане, което трябва да бъде представено от общината. Същевременно от община Пловдив днес съобщиха, че се удължава забраната за движението на моторни превозни средства по улица Иван Вазов в района на изгорелите тютюневи складове. Участъкът край сградите остава затворен поне до понеделник. Поредно дело за хулиганство на пътя в Пловдив. Това обаче така и не тръгна. Пловдивският районен съд отложи делото на 42-годишният Венцислав Вацелов. Мъжът бе задържан по обвинение, че потрошил стъклото на градски автобус в Пловдив с бухалка. Делото бе отложено, защото не може да има частен обвинител по това производство. Шофьорът и кондукторката на автобуса предявяват частен иск към Вацелов. Днес те бяха в залата, но отказаха коментар. Инцидентът се разигра на булевард Македония в Пловдив. След отнемане на предимство от страна на обвиняемия се заформил спор, който завършил с счупване на стъкло на рейса. Вацелов бе задържан от полицията, а от прокуратурата му повдигнаха обвинение за хулиганство. От община Пловдив се похвалиха днес, че системата за управление на градския транспорт в града вече е функционална и че таблата по спирките показват актуална информация за пристигащите автобуси. Проверка на Traffic News BG обаче показа, че това не е точно така. Таблата по редица спирки все още тънат в мрак, на други продължава да се изписва само дата и час. На малкото спирки, на които има някаква информация, посочените минути до пристигане на автобус по дадена линия доста се разминават с реалното пристигане на самите автобуси. Валидаторите в автобусите също работят, що се отнася до отчитане на електронни карти, но електронни билети все още не се издават. Срокът, който бе даден на община Пловдив да подкара таблата, изтече днес. Карловско село бедства вече месец и половина. В средата на юли жителите на село Розино трябваше да преживеят страшна буря, която унищожи няколко улици. Днес, в края на август, все още не са отпуснати средства за възстановяване на пътищата, а жителите на селото не могат да стигнат до домовете си и треперят в очакване на следващото наводнение. В Карловското село Розино бурята унищожава настилката на 15 улици и 2 площада. Милиони и половина лева са необходими за възстановяване на уличната мрежа и превентивни мерки, за да не се стига до друг такъв инцидент. Месец и половина по-късно обаче няма отпуснати средства. Доколкото знам, са минали нещата през област Пловдив, но между ведомствената комисия, която е в София, решение по въпроса до днес няма.
Напълно унищожена е една от улиците в селото. Собствениците на пете къщи там дори не могат спокойно да стигнат до домовете си. Трябва да се оправи това. Толкова време мина, държавата не взема никакви мерки. Хората мъчат сами да се спасяват и да оцеляват. Не може да движи нито кола тук, дай Боже да не се случи нещо пожар тук нагоре по Балкана или пък да се разболе народ. Хора, като се разболеят, ни линейка може да се движи, ни нищо. Идва есента, идва зимата и при създала си обстановка, това, което беше на 15 юли, ще бъде с двойно по-големи размери, ако ние не вземем мерки точно сега. В Розино се надяват, че средства за взимане на мерки ще бъдат отпуснати. Страхуват се от следващата неизбежна буря и това, което тя може да донесе. Това емисията ни завършва. Останете с прогнозата за времето и не спирайте да следите новините в сайта trafficnews.bg. Бъдете с нас и в понеделник. Утре времето ще бъде слънчево. Около и след обяд на места ще се развие купеста облачност, но валежи са малко вероятни. Ще духа слаб североизточен вятър. Максималните температури ще бъдат между 25 и 30 градуса.